Ехо! Ехо! Здрасти! Здрасти. Здрасти. Здрасти! Как се казваш? Сами и Са. Как? Сами? Сами? Да, просто Сами. Аз съм от Либия. От Либия? Да. Майка ми е българка и благодарение на нея знам български. Иначе първи език ми е арабски. Първи език. А татко ти? Той е либиец, арабин и той знае български. И той знае български. Ама той в тук ли Либия ли живее? е? Не, ние живеем в Либия и само лятото идваме в България. А, ти живееш в Либия. Видях, че в Либия не става просто да се живее нормално, без да гледаш всеки ден кой се е заминал и няма го видиш повече. И реших тази година просто да дойда в България да уча по-спокойно, може би няма да мисля толкова много. Приятелите ми в Либия, понеже има война и момчета трябва да си пазят страната, доброволно отиват да се бият с кой знае там какви. Момчета колкото мене и да и по-малки. И надявам се тук да живея по-нормален живот. Миналата година, като си идвах в България, само докато се качвах в самолета, ми звънеше баща ми и ми вика: приятел ти загина, който вчера отиде да се би. И това ми беше сигурно един от най-тежките моменти, защото не мога да сляза от самолета и само 2 часа или 3 докато дойда до България, само това си мислих как вчера беше с мене, пък на другия ден вече го няма. И това са едни от ненормалните неща, които ги живеят там. Баща ми е военен и всеки път, като тръгва за работа и затвори външната врата, аз не знам дали ще отворя вратата и ще го намеря там пак. Просто чувството е... не мога да го опиша. Благодарение на майка ми знам български. Ако не беше тя, сигурно щях да сречам още. Преди време видях Атанас Колев, който пее подобен стил на моя и видях, че хора като нас имат просто шанс да спечелят. И мисля, че може да спечеля и това да ми даде шанса да остана в България. Сега съм в X Factor, искам да покажа на хората какво имам. Да им го кажа като на думи, както го пея на рап. И имам шанса и не искам да го изпусна. Песента... Рапа. Аха, той ще ни изпълниш някакъв рап, в който какво ще има и някакъв в рапа ще бъде инструментал на Fort Minor, Remember the Name, с мой текст. С твой текст? Да, ще бъде за първи път, когато рапирам български. Смисъл, не съм рапирал. Текстът ти е твоя на български? Да, на български, английски и арабски ще бъде. И на трите езика? Да, обаче на български ще е първи път и се надявам да ви харесва. Супер! Сами, много се радваме, че си тук. Мерси, мерси. Пожелаваме ти успех. Заповядай. Айде. Ако сте готови, вдигнете ръце нагоре. Listen up. When I leave the stage, I want my name to be with you. You got it? You will. Lean back, lean back, lean back, lean back, lean back, and let me show you what I have in my move with my raps, yeah? Every time I think about the bass of my crew, I just forget what to do, walking around with no clue. Through the head that we used to living in, and now I'm filling in the spaces fuel is spinning. And no, I'm not kidding, give me something more than penicillin to make the illin. To get away from my head, I'm looking for a better friend, like a brother was there, to stand with me till the end, like back in the days, from 1 to 10, yo. За нищо друго не мога да мисля, стари спомени само виждам. След минута падам и викам, къде ми е живота, който искам, само се притискам за нещо, което нямам и никога няма да имам. So, we pray to God every day с ръце нагоре, викаме enough of this, enough of that. Вече не можем, живота така е невъзможен, не се живее. So believe me when I say I'm not doing this for the fame. Yeah, صح شد حصلنا منها الدورة قولوا لي مش ندم عليها، لكن الله يرحم اللي ضاعوا فيها على الفاضي، والبلاد قاعدة تنادي أحبابنا وأصحابنا وجدادنا ماتوا، واللي ما ماتش قاعد في سريره راقد يتمنى يدور رجل المفتورة تولي زي ما كانت، ما عادش هانت على قلبي كل ما نشوف اسمه صورة شهيد، عيني تغرق دمي على الدم اللي مشي على الفاضي. Lean back, lean back, lean back and let me show you what I have, yeah.
Сами! Аз мисля, че Криско тук-що загуби половината си фенки. Ти вече си възрастен, така или иначе. Криско, не знам много български песни, обаче ти си сигурно, като пиша в YouTube български рап, ти ми излизаш. Имам една по-известна, така. И съм ти... Да, имаш. И съм ти фен, смисъл, кефи му какво правиш. Благодаря ти. О, да. Сами, много си irresistible, както се казва. А и Сладък? Да, Сладък, в смисъл, ти си направо тук дойде и като бомба изведнъж озари сцената, напълни я. Един малък Сами на сцената, светиш на нея. Благодаря. Наистина, българските тинейджърки в някакъв момент просто ще паднат в краката ти, ще искат да ги прегръщаш и да им рапираш на ушенце, защото излъчваш нещо толкова прекрасно. Благодаря. Направи шоу, държи се така, сякаш това му е професията, сякаш всеки ден е на сцена и работи пред публика. И в същото време това момче на 19 години Либия, където е някаква постоянна война, който е видял, предполагам, какво ли не, който би трябвало да е един младеж смачкан от начина си на живот там, да седи с наведена глава, да е супер тих и неуверен в себе си, а всъщност виждаме ето това усмихнато момче пред нас. Аз мисля, човече, казвам ти го в прав текст, че ти си пример за 80% от българите, които почти нищо не им се случва, нещо не им върви, не спират да плачат, нещо оплакват. За това ме кефиш страшно. За това ми харесваш. Защото в тебе има оптимизъм. Оптимизъм, желание за живот, желание за кариера, желание да направиш нещо в живота си. И това ти личи на физиономията, на поведението и на всичко, което правиш. Това искам да виждам на тази сцена аз. Това. Казвам ти да, без да знам дали можеш да пееш. Знам, че можеш да рапираш, не знам дали можеш да пееш, но имаш да огромно от мен. Хареса ми как се представи с трите езика. Между другото, искам ти кажа, че най-много ме спечели с арабския. Там беше просто... Съсипия! Чук. С българския също се получиха нещата. Впечатляваме това, че аз усещам душата ти. Усещам, че си много добро момче, много чувствено момче си. Много съм впечатлен от тебе. Благодаря. Браво! Ти си страхотен шармер. Един, според мен, малък джентълмен, който стои прекрасно на голямата сцена и дори е още по-голям от сцената. От мен имаш да. С огромно удоволствие тръгвам след теб, защото виждам на къде вървиш. Имаш едно огромно да от мен. Сами! Да, Криско. От мен имаш четвърто да. Продължавам да пресипомня това. О, да. Да видим скоро! Сега за Сами войната остана далече в Либия. Сега той е щастлив. Сами е наполовина българин и мечтае за нормален живот в България. А дали X-Factor ще му предложи нещо повече, бъдещето ще покаже. Радвам се, че Криско просто каза да. Много държах на него да се съгласи, да хареса рапа. Просто беше... Не мога да го опиша чувството. Не съм се чувствал така преди.